Киберсигурността е двояк процес. Той касае както и банките, които осигуряват тези прекрасни дигитални услуги, така обаче той е свързан изцяло и с поведението на нашите клиенти. Ето защо е особено важно нашите клиенти, нормалните, обикновени хора да се запознати с това какви са заплахите, как да ги разпознават, как да се предпазват от тях. Всичко това на практика е част от киберсигурността. Фишинг атаките са изключително усъвършенствани в метода на представяне на потребителите. Са толкова добре направени, че вече е много трудно да се различават. Но ако винаги подхождаш с мисълта, че средата, интернет средата е в отчасти агресивна и винаги имаш едно на ум, дали да не проверя аз, примерно, кой е подателя на този имейл, дали аз очаквам мейл от такъв човек, какъв е тона, агресивен ли е, има ли критерии за спешност, точно до мен ли е насочен, има ли правописни грешки и така нататък и така нататък. Има голяма вероятност фишинг мейла да бъде разпознат като такъв. И знаейки какво оттам нататък трябва да се прави или по-скоро какво не трябва да се прави, човек може да преодолее, така да се каже, поне основните фишинги, които в момента се разпространяват наистина с голяма сила. Същото се отнася, разбира се, и за огромното наличие на зловредни сайтове, които отново ни приканват с атрактивно съдържание, с супер изгодни оферти, супер изгодни абонаменти. Примерно да се регистрираме в такъв сайт, да си дадем личните данни, да си дадем номера на карти, кодове за регистрация, кодове за активация, юзернейми, пароли и така нататък. Те са не по-малко опасни на практика от фишинг мейлите. Нека да не се подлъгваме от това, което ни се предоставя на пръв поглед, а да подхождаме с известна доза подозрителност.